Заповядайте вие. Странно нещо се случва в това събрание. Бог започва да променя съдби и животи. Масово младите започнаха да подписват бракове и да дойдат веднага в църквата, да вземат своето църковно свидетелство. Обаче интересното беше през в офиса и свършиха свидетелство. Какво направи това хора? Няма свидетелство, наистина. И сега ще се обадим в централата, за да вземем екземпляр, от който да може да ви копираме, за да ви дадем свидетелство последствие. Така че не се разочаровате. Ще има свидетелство, ще ви дадем по едно екземпляр. Така че тази вечер ще ги вечерям. Ще направим това, което направихме и в което вярваме. Вярваме, че пред небесните свидетели и пред църковните свидетели, когато се обещаваме, ние сме включени завета. Има някои мъдреци, които казват, чакайте, прави се църковен брак, когато хората не са консумирали брака си, т.е. когато все още не са имали интимни взаимоотношения. Тогава се прави църковен брак, ще ви кажа. И след това се прави. Защо? Защото хората са били в незнание, са приели така са го направили и не са били в незнание. Сега какво да направим? Когато се отвори врата за неприятел, той действа в семейството, в живота на семейството. Ние няма ли да затворим тази врата? Може ли да затворим? Можем, защото този завет не е дошъл от неприятеля, а от Господа. Така че реално сега искам заедно, хванете се за ръце, моля ви, обърнете се един към друг. Какво смятате да правите си? Искам. Ще започнем първо с вас. Погледни към него. Това е твоята полука. Това е твоята съпруга, която Бог ти даде. Обещаваш ли да я цениш? Да бъдеш доверен, да й бъдеш верен. Дори когато не е чак толкова красива, както сега. Дори че днес не е деня на влюбените. Обещаваш ли да обичаш вечно? Завинаги. Да бъдеш доверен. Скъпа сестра, пред църковните свидетели и пред небесните, обещаваш ли да бъдеш вярна на това събрание? Да бъдеш доверен. Когато той има нужда от теб, обещаваш. Знам, че ни е трудно да си обещаем такива неща и да се гледаме в очите. На самия мен ми е трудно. Но обещаваш ли да го направиш? Да бъдеш доверен. Пред църковните и небесните свидетели. Обещаваш ли? И двамата си обещаха. Да видим тук дали ще се откажат. Скъпи брат, пред църковните свидетели, твоето семейство. Обещаваш ли да направиш това, което си правил до сега и да бъдеш верен на тази жена? Да бъдеш до нея, да й бъдеш опора, когато винаги има нужда от теб, да можеш да откликнеш на нейните нужди. Обещаваш ли да го направиш? Дай ми да. Обещавам. Всички ние те чухме. Скъпа сестра, пред църковните свидетели, пред небесните, обещаваш ли да бъдеш вярна на този мъж? Обещаваш да бъдеш добре. Добре, моля събранието да се изправим, защото ще се молим. Сега ще ви водим в изповед, в която ще си искате прошка, във времето, в което сте живяли, без да имате какъвто и да е брак. Нека заедно, сега се молим, моля ви вие да благословете ги. Нека се молим заедно, а вие ще повтаряте след мен. Боже, молим те, прости ни за времето, в което сме били в интимни отношения с партньора си, без да сме се венчали пред Тебе, Татко, и да сме се обещали пред свидетели. Молим Те да ни простиш и всичко
всичко това, което до сега ни пречеше, чрез завета, който включваме пред Бога и пред църковните свидетели, да се отиде от живота. Нека придобием мир, любов един към друг, по-силно от всякога. Боже, моля, дай ми сила да Ти служим и да Те обичаме. В името на Исус. Моля Ви, големи чети, искам да се моля за вас, да Ви имаме на становище. Татко, благославен този мъж. В името на Исус, според Неговите думи пред небето и земята и пред църковните свидетели, Той обеща да приеме тази наша сестра и да й бъде верен. Боже, моля Те, дай му сила като пастир на дома си да внимава с постъпките си, на къде води дома си. Моля Те, Боже, да му простиш за времето, в което е консумирал брака си и не е бил в свещен съюз. Днес, Господи, като Твой слуга го благославя и Те моля, прости греховете. Татко, благославяй моята сестра в името на Исус, като Те моля да й дадеш да бъде внимателна от тук нататък, да бъде мъдра, да бъде до съпруга си, не само до дълбока старост, а и вечно. Благославям ги, Татко. Нека от тук насетне любовта им един към друг да расте все по-силно и по-силно. И на база този завет, който направиха пред Тебе и пред църквата, думата, която си дадоха и се обещаха, моля Те, Господи, Ти да благословиш тези думи, тези обещания и Те да живеят според тях и да бъдат внимателни един към друг. Благославям и този мой брат, Боже. Вярвам, че си му простил по всичко, в което е участвал. И Те моля, Господи, да приемеш изповедта, която той направи за времето, в което е живял в грях. Моля Те да му простиш на този Твой син. В славното име на Исус, Татко мой. Научи го как да бъде верен на своята съпруга, да я почита и да обича, не само до дълбока старост, но вечно. Боже, научи я на Твоето Слово, да търси Твоето Слово, за да може да бъде опора на съпруга си спрямо Божието Слово. Нека всичко светско, което, Боже мой, може ли да я привлече, да не се случи нищо в живота и такова. Прости, Татко мой, за времето, в което е живяла със съпруга си, без да е дал обещание пред Бога. Моля Те, Татко, сега на база изповедта, която направи, да им простиш. И като Твой слуга, Татко мой, пред Тебе, пред небесните свидетели, а пред църковните също, ги обявявам за законни пред църквата и ние ги припознаваме като семейства в славното име на Исус. Бъдете благословени и справете се. Честито! Може да прегърнете долуките, брат мой. Честито Ви, Господа Ви благославя. Радвам се за вас, че предприехте тази крачка. Господа Ви благослови. Наистина се радвам. Заповядайте, може да седнете. Погледнете наляво. Може да молите за храната. В славното име на Исус. Нека бъда молена за телата. Боже, благодаря Ти за всяко семейство, което пожертва финансите си, за да може да бъдем заедно.